Кинематографичната вселена на Марвел или накратко MCU остава успешен и положителен отпечатък в историята на киното. Цялата Infinity сага от 2008 до 2019 просто беше златния век за филмите на Марвел и като всеки такъв сполучлив франчайз винаги има някакво продължение. И този път в лицето на наследника на Infinity сагата, мултивселенската сага. Но за наше общо нещастие, това на публиката на Марвел и на Дисни, тя просто беше приета с много смесени чувства. Като цяло от един момент даже просто тя загуби пътя си и феновете се разочароваха. В смисъл, тръпката не беше същата като старата сага. Филмите просто не се харесаха и всичко стана една манджа с грозде. И един вид Марвел загуби пътя си. Но какво се обърка? Защо всичко рязко отиде по дяволите? Какво попречи на Кевин Файги да прави своите творби със същата магия, както едно време? За да разберем, преди да обсъда мултивселенската сага, какви са и проблемите, защо не работи, какво се обърка, нека накратко обясна защо Infinity сагата беше успешна и защо нещата там работеха. Всичко започна с скромното начало на Iron Man, което даде вратичка на цялата тая вселена да съществува с филми на други герои, накрая по-големи за отмъстителите и други нови персонажи. И всички тия филми просто бяха свързани и във всеки един филм. Дали е пост-крейд сцена, дали някакви истър егове във филма, имаше просто по една препратка истър ег за историята напреде и всеки път парчетата от пъзела се свързваха до края на Infinity War и Endgame, където беше заключението. Просто всичко беше с една история. Всичко беше свързано и знаехме кой е главният злодей Танос. И просто всичко беше идеално. По принцип, мултивселенската сага не почват лошите неща отведнага. В смисъл, тя дори започва по много приличен начин. Почва с проекти, които показват продължението на историята на герои след Endgame, като Spider-Man, Wanda, Clint, Sam, Бъки. Дори този Локи от алтернативната минало в Endgame, когато той взе Тесеракта и се телепортира някъде в момента от Avengers от 2012. Всичко просто започна прилично. Също с филми на нови герои, които чат-пат бяха хубави, други просто трагични. Говоря за Eternals тук. И всичко това си е много адекватен начин да се продължи историята с тези герои, техните травми, които са им останали и избори, които трябва да взимат заради финални събития от Endgame насам. Както казах, като Wanda, Clint, Sam и Бъки, под формата на мини-сериали. Най-новото нещо от Marvel, което се излъчва по Disney+. С сериалите WandaVision, Winter Soldier и The Falcon и Hawkeye. Както и две продължения за Spider-Man, едното Far From Home по принцип се води в Infinity сагата, но пак си е филм след Endgame, така че да. Нека си кажа мнението за всички тези проекти от цялата мултивселенска сага, които изляха до този момент и да направим анализ къде нещата почнаха да куцат и защо. Да започнем с WandaVision. Мини-сериал, който проследява продължението на историята на Уанда, как тя се справя със своята травма от загубата на любимия си, как завладява някакво градче, създава алтернативна реалност, за да задоволява своето сърце и душа, където уж там живее с Vision, имат деца и всичко е окей. Това е много интересно сериалче, което е освежаващо. Едни ще го харесат, други не, но в никакъв случай не може да кажеш, че това е нещо лошо. Защото това е сериалът, който тя напълно се трансформира в Алената вещица и е много важно за бъдещето. Следващият сериал е Локи, който, както казах по-рано, това е алтернативна версия на Локи от миналото на Avengers 2012, където в Endgame инцидентно, където Тони и Ant-Man
Не успяха да вземат Тесеракта. Отиде в ръцете на онзи заловен Локи от края на Avengers, първия филм. И той бе телепортиран. Но агенцията TVA, която пази пространството и времето на свещената хронологичност, го залавя. Там научаваме повече за мултивселената и ни предоставя главният нов злодей, който е Канг, новия Танос един вид. И виждаме, че той седи зад корупцията в тази организация. Запознаваме се с пустощта, лаят, че там затриват всички ненужни неща или тези, които се бадаркат с мултивселената. И виждаме едно развитие на Локи. В смисъл, този Локи в праймът на своята злина, как просто се променя и става този грижовен и добър Локи. Има и втори сезон, но за него ще говорим по-нататък, защото излиза след 2 години по-късно. Другият сериал е Falcon and the Winter Soldier, където проследява пак продължението на историята на Сам и Бъки. Сам се мъчи в това дали да поеме мантията на Капитан Америка, която приятелят му Стив Роджерс му предаде, заради дето избра да живее в миналото живота си с Пеги и вече е стар. Бъки как преминава през травмата, която му е останала от това да бъде Winter Soldier, завършвайки с положителен край за тях двамата. В смисъл, сам накрая в последствие става Капитан Америка, а Бъки най-усетно намира мир. Запознавани с нов герой, Джон Уокър, който за момент става новия Капитан Америка. Един вид той е нещо като марвелската версия на Хомлендър. Накрая той малко или много получава нещо, някакъв положителен завършек и нали, се отваря вратичка за продължение на историята му. По-късно ще си поговорим за това. Следващият сериал е Хоукай, където пак проследяваме историята на Клинт и как той трябва да зарови миналото с Ронин, защото някой е намерил костюма. Имаме нова млада героиня Кейт Бишъп, която е луда фенка на Клинт, и двамата се съюзяват, защото инцидентно обстоятелствата ги събира заедно. Там виждаме Кингпин. Сериалът просто е страхотен. Клинт се справя с всичко това и Кейт е ново попълнение в супергеройската колекция на тази вселена. Също излезе един анимационен сериал What If, или на български Какво ако, където се във всеки епизод показва някакъв алтернативен таймлайн от неща, от филмите. Какво ако примерно се случи това, онова, и препратки за Марвел, зомбитата. И така, нека поговорим вече за филмите, които излязоха след Endgame. Far From Home по принцип се води още в Infinity сагата, но пак е филм след Endgame. В Far From Home Питър се мъчи с наследството на своя другар и ментор от Тони Старк, който се жертва за всички, главно дори заради него. Той беше причината да се върне, даже той не знае това, за жалост. И просто се чуди какво да прави с неговото наследство, на кой да го даде. Той не се чувства достоен и всъщност технически той не иска да е Iron Man, защото той е Спайдърмен. Той иска да е кварталният мил съсед Спайди, който прави своите обичайни неща, с които ние всички го знаем и обичаме от години. Там идва някакъв представящ се за герой Мистерио, който ние всички знаем, че е злодей, в ролята на Джейк Джилънхол, който манипулира Питър чрез илюзиите и просто някак си го потиква той сам да реши да му даде очилата на Тони Старк, което е реално наследството Идит, което Тони Старк ги е дал на Питър. Тогава Питър разбира какъв измамник е, той иска да го попречи, да му си върне очилата, да го спре, успява, но Мистерио просто разкрива пред всички преди смъртта си, че той е, че Питър Паркър е Спайдърмен, заедно с обвинение към него, че той е виновен за смъртта му, и това просто беше най-дързостото нещо, което са правили във филм на Спайдърмен. Това е в пост-кредит сцената. Нали, филма е в Infinity сагата, но да, пак е след Endgame и е важен, за да поговоря за него преди No Way Home. И филмът е голяма каша. Филмът не работи като филм за Спайдърмен, бива като MCU филм, че е супергеройско 7 от 10, но като филм за Спайди просто не работи. Сега няма да го обяснявам това, но както и да е. Следващият филм след Endgame е Черната вдовица, което всъщност е приквел
изследва събитията след Civil War, защото, нали, Наташа помогна на Стив и Бъки. И Рос иска да я залови. И това е нейният самостоятелен филм. И виждаме как тя се среща с старото си семейство, с старата си сестра. В смисъл с сестра и имам предвид Елена Белова, новия персонаж, която също е черна вдовица. И те трябва да се справят с Дрейков, който е този главният от червената стая, който ги обучил да са черни вдовици, и да спасат други момичета, които са пленени и с промити мозъци, принудени да бъдат черни вдовици и така нататък. Филмчето реално бива. Главният му проблем беше, че по едно и също време хем по кината излезе и хем по Disney+, и просто не успявам да спечели много пари, да. И Елена Белова е просто готин персонаж, хубава, и е бъдещата черна вдовица, в смисъл новата. В пост-кредит сцената идва героиня, която праща снимка на Елена, на Клинт, и казва, че той е виновен за смъртта на сестра и, нали, пост-кредит сцената в сегашното бъдеще. И забравих да спомена, че в Хоукай всъщност и тя беше там, искаше да го убие. И всичко това пак има някаква последователност и история между черната вдовица и сериала за Хоукай. И Кейт искаше да я спре, да не убие Клинт, но накрая те се разбраха. И тази Валентина, която смисъл излъга и Елена, че Клинт е убил сестра й, и която също се появи в Falcon and the Winter Soldier и Джон Уолкър, всъщност ще е много важна героиня. Тя е като Аманда Уолър на Марвел и ще поговорим по-късно за нея в какъв филм ще я има. След това има два нови филма: Шанг-Чи, Легендата за 10 пръстени и Internals. Шанг-Чи е наистина добро филмче. Там вече виждаме истинската адекватна версия на Мандарина, която беше осквернена в Iron Man 3. Филмчето е пълно с екшен. Да, това е просто едно страхотно готино филмче. Eternals пък от друга страна не се харесва на феновете. Скучен филм, който не води до абсолютно никъде и просто по това време вече се води като най-слабият филм за MCU. И просто този филм повече ще да ходи като мини-сериал, за да може всички тия герои, този екип, да им се обърне внимание. А просто това нямаше как да се побере в един филм. И след това идва пикът на мултивселенската сага като цяло до този момент. И тогава, в тази година, а именно Spider-Man No Way Home. Този филм просто имаше една огромна ера от хайп от 2020 докато излезе филмът. Просто аз толкова хайпнат не съм бил за филм. В смисъл, слуховете, че Тоби и Андрю ще се върнат, което, нали, в последствие стана, и цялата тая лудост, която всичките ни малки умове не можаха да поберат как всъщност ще се случи, как ще сработи. Просто това беше най-яката ера изобщо. Смисъл, даже... Да, самия филм проследява събитията директно след Far From Home, където Мистерио разкрива на всички кой е Спайдърмен и обвинението, че той го е убил, и един вид му съсипва живота. Питър търси начин да оправя тази каша, защото това влияе на всичките му близки, което включва леля му, Хепи, гаджето му, най-добрият му приятел, и търси помощта на Доктор Стрейндж. Нали, да направи заклинание, за да могат всички да забравят, но нещата ескалират и идват всички тези злодеи от други страни, които са от старите филми на Тоби и Андрю. Просто това всичко е страхотно. Работи по прекрасен начин. Този филм е любовно писмо към феновете на Спайдърмен, особено към старите филми. Тук имаме Уилям Дефо, Алфред Молина, Джейми Фокс и всякакви други. Дори има Чарли Кокс, има камео като Мат Мърдок, адвокатът, който тогава е бил на Питър и му е помогнал. Тоби и Андрю се връщат. Страхотно е. Зеленият гоблин просто тук е изигран от Уилям Дефо, който си изиграва ролята, която е същата от Спайдърмен, но просто е уникален. В смисъл, дори превъзхожда ролята си. Той притисна Питър на дъното, като уби леля му, предаде го сам, унищожи апартамента на Капи. Смисъл, той е просто машина за унищожение и така просто за едното удоволствие. И притисна
Питър от всякъде, смисъл съсипе го. Тогава Тоби и Андрю идват на помощ, съюзяват се да излекуват злодеите, защото той технически Питър искаше да помогне на злодеите, защото Леля му го съветва. И нещата ескалираха. И просто този филм не е голям, единствено само заради целият този фен сервис и тая мултиселенска лудница, а заради израстването на героят на Том Холанд. В смисъл, той израсна. Той вече наистина стана прекалено зрял, направи наистина сериозни избори, една огромна саможертва всички, за да го забравят, за да спаси мултиселената, И просто това, което видяхме накрая, е просто един тиз, че вече Spider-Man в MCU с продълженията напред, които ще излизат, и те ще излязат, ще го виждаме в съвсем друга светлина. В смисъл, там вече няма Старк технология, тук вече той живее в някаква квартира под наем, шие си костюмите и вече това ще е наистина на 100% Spider-Man, който всички познаваме и обичаме. И до този момент, до края на 2021, просто MCU има едно прилично начало за мултиселенската сага, което си е окей сравнително. С най-силния филм такъв No Way Home, който е големият филм за тази сага. Нещо като каквото беше, може би, първият филм за Отмъстителите тогава. Даже по-добър филм от Отмъстителите. Тогава дойде 2022 година. Това беше падението на MCU. Излезе сериалът Moon Knight, който беше възприет от феновете добре. Той мисля, че беше единственото изключение за 2022, което е наистина хубаво. Нещо ново с готина история, която да те разчувства. И топа. Тогава дойде следващият филм през май месец. Доктор Стрендж 2 в мултивселената на лудостта. Този филм дигаше летвата. Имаше много очаквания и заради успехът на No Way Home и това, което беше, хората яко си повярваха, че това ще е някакъв ултимейт филм с варианти на всякакви супергерои. Доктор Стрендж ще поведе всичко това, но не. Филмът просто почти нямаше никаква мултивселена, отидоха в една вселена. И яко изключение беше Ланда, защото беше готин злодей. И пак слушаше като продължение на Ланда Вижън и това, което стана накрая. Отидоха в една вселена с малко камилта там, Патрик Стюарт като професор Хикс, Фен Кастър и Джон Кразински като Рид Ричардс, Капитан Картер и някакви други, които просто не ме интересуват. И тези камилта просто бяха прохабени, просто усквернени. В смисъл, те дойдоха така, колкото да се покажат и после да бъдат опити след 2 минути по най-малумния начин. Просто всичко този филм не работеше. Нали, не мога да кажа, че е трагичен, че е лош, но просто на заглавието обещава нещо, което го няма и филмът не беше кой знае какво смисъл, изгледах разочарован, но все пак е един мит. Не мога да кажа, че е някакъв провал. После следващият филм е Thor Love and Thunder. Филм, който просто е отвратителен от началото до края. Абсолютно кринджав, несериозен хумор, който дори не ми е забавен. Злодеят, изигран от Кристиан Бейл Гор. Просто една прохабена възможност. Той също самия е кринджав. Тор е засенчен от Джейн, която там вече е уж новия главен Тор. Филмът е просто скучен, глупав, няма нищо интересно. Тайка Латити просто яко се е възгордял от успеха на Тор Рагнарок, който е най-добрият филм за Тор. И просто си е дал прекалено много свобода да прави каквото той прецени. Просто филмът е отвратителен. Прекалено много засилен хумор има в него, който дори не е хумор, това просто е кринджаво и болезнено да се гледа. Сценарият просто е трагичен и смисъл нищо интересно не се случва от това, което накрая просто, че Тор осиновява дъщерята на главния злодей, което до някъде е единственото положително и смислено нещо, което е сладко, но просто да, предполагам, гледали сте филма, абсолютно нелогичен е. В пост-крей сцената дава една препратка за бъдещето, че ще видим Тор 5, където Тор ще се бие с Херкулес. Има слухове, че този филм ще е с по-сериозен подход, по-мрачен, но нека да е така, защото този филм просто беше трагичен. А на Тор просто не му отива да се държи така. Нека поговорим за сериалите, които изляха, които просто удариха вече тъдото от всякъде. Това беше пикът на купчината с лайна.
И най-голямото миризливо лайно такова беше Ши-Хълк. Нещо, което се опитва да копира Дедпул, не успява. Там просто хуморът е отвратителен, пак още по-зле и от Thor Love and Thunder. Abomination спрямо това, което беше в Incredible Hulk, просто е една пародия. Нашият Хълк, Брус Банър, просто е като някакъв Шрек там. В смисъл, отвратително. Отвратително е. Daredevil дойде единственото, може би интересно нещо, но и той беше някакъв комично направен. Просто отвратително е. Това просто губиш, имайки предвид всички яки, епични, хубави филми, които си гледал. Това го чувстваш просто като някаква страшен филм, стил пародия. Даже и това не може да бъде, не може да стъпи на нивото на това. Просто е отвратително. Абсолютни глупости. Идва и Мис Марвел. Този сериал просто не запознава с героинята на Мис Марвел, която е нещо като другата Капитан Марвел. Технически това шоу се чувства като някакъв Disney Channel сериал. В смисъл такъв вайб ти предава и там са пълни лиготи, няма почти нищо сериозно. Едни може да го харесат, други не, но просто с това, което Марвел трябва да бъде, просто не има. И I Am Groot, това всъщност дори не съм го гледал, някакво мини сериалче, което е с май кратко време траене. След това, другият филм, който излиза е Черната пантера 2 Лаканда за винаги, който всъщност е приличен, бива, той отдава почет към покойния Чадуик Бозман, който играе Черната пантера. Тук мантията поема сестра му Шури, на Тачала. И главният злодей е Намор, който е пряко свързан с Фантастичната четворка. Даже имаше някакви теории, че Доктор Дум ще се появи в пост-крей сцената. И филмът бива приличен. Не е кой знае какво, но както казах, почет към актьора, който почина, мирнат праха му. Идва 2023. Първото нещо на Марвел, което изда е Ant-Man и усата Квантомания. Третият филм от поречката за Ant-Man, който е поредното доказателство, че на такива филми трейлерите са 100-кратно по-добри от самите филми. Защото трейлера е епичен. В смисъл с песента Goodbye Yellow Brick Road на Елтън Джон. По някакъв епичен начин направена, обещаваше нещо трейлера. А филмът просто е глупав. Пак типичният натрапчив, досаден и прекален хумор. Модълк е направен по някакъв малумен начин. Абсолютен глупав хумор. Каси, просто изиграна от тая нова рекасната актриса, е просто ужасна, в смисъл отвратителна. И се губи тръпката от първите два филма на Ant-Man, които просто имаха нещо значимо и хубаво в тях. Единственото смислено нещо е Джонатан Майерс като Канг. Където да, тук този филм беше някакъв уж важен за този злодей, понеже той ще е големият злодей там за отмъстителите, новия Танос. Но и там нещата не са много респектиращи. В смисъл, той започна някакво добре, някакво е така застрашително и успя в началото да ти докаже, че наистина е някакъв Avengers level заплаха. Но после стана все по неубедителен и накрая завърши с това да бъде победен от някакви мравки. И Скот просто едно в едно да направят някаква препратка за тогава излизащият Creed 3, където той беше главният опонент на героят на Майкъл Би Джордан и беше победен. Филмът имаше две по-скри сцени. Едната качели просто беше сложена като оправдание на завършика, че този Канг умира с много варианти на Канг, които планират да завладеят мултивселената и така нататък. Втората пък е за Локи сезон 2 и препратки за то какво ще има там. Тогава излиза следващият филм Пазители на галактиката 3, който просто, понеже наистина е много добър, връща надеждата у зрителя, че Марвел си взима поука. Но това технически е по-скоро едно чао от Джеймс Гън към Марвел, понеже той вече са
отива да става шефа на DC и ще оформя новата вселена. И какъв по-добър начин, като завърши своята трилогия за Пазители на галактиката. Забравях да спомена, че има едно мини филмче, което е специално коледно представление за Пазители на галактиката, което всъщност е окей, прилично е, забавно е, там няма какво да се опитват. Там е просто едно забавно филмче, в което разбираме, че Мантис всъщност е сестра на Куил. И така, нека отидем към Пазители на галактиката 3. Този филм е просто възможно идеалното заключение на тази трилогия. По емоционален начин, който събира целият екип и там ги виждаме всички в пика си. На всеки му обърнато внимание. И главният централен герой, върху който е фокусиран филма, е Рокет, неговото минало. И тук виждаме много добър злодей в лицето на великия еволюционер, който е направил планета с живи организми, създадени от животни. Впрочем, фън факт, великият еволюционер е главният злодей в сериала Spider-Man Unlimited. Този филм ме разплака просто като една кучка в киносалона. Смисъл уникален. Историята на Рокет просто е трогателна. В смисъл, във всеки един момент аз седа под напрежение дали той ще умре или някой друг член от екипа. В смисъл, филмът наистина успя да направи нещо страхотно, защото тук наистина имаше една уникална история с емоции, хумор, всичко смесено, така както трябва да бъде. Но нормално, това е работата на Джеймс Гън. Той знае какво прави, така че тук просто всичко си е гарантирано. Накрая екипът се раздели, всеки пое по пътя си и виждаме, че Star Wars се върна на земята при дядо си и най-вероятно ще го видим във филмите на Отмъстителите, защото ни беше обясняно и показано по типичния класичен начин след поскрие сцената, легендарният звезден повелител ще се завърне. И след това получихме нов мини-сериал Secret Invasion, който е сол проект на Ник Фюри. В него показваме някаква инвазия от скрули, които всички са се преобразили в хора или в хора правителството, специалните части. И Ник Фюри трябва да спре цялата тази пропаганда. Шоуто е абсолютно разочароващо. Аз като гледах трейлера, мислех, че ще е нещо страховито, нещо вау. В смисъл, първите епизоди започва някакво мрачно и става все по-зле, малумно, а краят просто е усмиващо, трагичен, направен набързо е така, защото явно ги е домързяло. В смисъл, това просто трябваше да е филм за Отмъстителите, защото по принцип това с скрулите Secret Invasion е важен сторилайн, където Отмъстителите са там, а не просто Ник Фюри. В смисъл, това трябваше да е филма, който вече събира наново Отмъстителите, новите Отмъстители, но не! Те решиха да го превърнат в соло проекта Ник Фюри. Не, че има лошо да се направи такова нещо, но просто с това явно, с което са си представили да направят нещо така претупане на бързо. Смисъл, това са искали така да го направят явно от няма и къде. След това идва Локи сезон 2, където летвата още повече се дига, там вселените, всичко са застрашени и Локи трябва да оправи всичко. Вижда, че е неизбежно да победи онзи Канг, който е този, който остана и накрая направи саможертва да стане бог на мултивселената и да хване мултивселенското дърво, корените му и да я пази, защото нямаше друг избор. И това беше наистина един страхотен character development на този герой и най-вероятно ще бъде използвано да му бъде извлечена силата за главния злодей. Според мен това ще стане, това ще доведе от тая негова саможертва и в това, което се превърна, но за това малко по-нататък. И до тук положението е някакво под стила на Марвел е мъртъв, Марвел се завърна, Марвел е мъртъв, Марвел се завърна и е просто някакво така разбърка. След сезон 2 на Локи идва The Marvels, който е последното нещо на MCU за 2023. Това е вторият филм на Капитан Марвел, технически Капитан Марвел 2 и тук вече виждаме трио между оригиналната Капитан Марвел, Карл Дейвис, Мис Марвел и тази на Моника Рамбо. В смисъл,
до някъде хейта към този филм е пресилен, смисъл сякаш е насила, защото някой е казал, че този филм трябва да бъде оплют, всички да го оплюват, но има своя чар малко или много. Смисъл, динамиката между трите героини е забавна, но не отрича, че е поредния пирон в ковчега на MCU последното време. И е такъв тип филм, който ще отидеш и ще го забравиш след 2 часа. Същото се отнася с конски сили за главния злодей, който просто е глупав, малумен и нищо запомнящо няма. Има по-скоро сцена, където Моника Рамбо отива в вселената на Фокс и там вижда вариант на майка си, която разбрахме, че в WandaVision е мъртва, която също и в Капитан Марвел, първия филм, там беше главна героиня. Беше една от героините. И там видяхме камео на Звяра, но оригиналният актьор, който го игра в X-Men по 3, последния сблъсък, не знам това до какво ще доведе или просто е добавено е така, но тук просто Марвел почва с поредната формула. Някакви малки камеота, незначителни на нещо, което сякаш да привлекат публиката, така да замажат нещо. Просто глупаво е това, нали? Радвам се, че го видях и както и другите, но да, разбирате какво искам да кажа. Нещо, колкото сякаш опитват да замажат положението. Началото на 2024 почва с нов мини-сериал Еко героиня, която искаше да убие Клинт в Холкай и има пряко общо с Кингпин Уилсън Фиск. Сериалът обещаваше да е нещо мрачно, брутално, но е кух и незапомнящ. Има сцени с Daredevil, които може би са единственото адекватно нещо, но просто забравях, че това нещо изобщо е в вселената и че имало такова нещо. После идва X-Men 97 през пролетта на 2024. Това е анимация, което технически продължение на оригиналната анимация от X-Men. Не знам много дали да го считам за нещо в MCU, но си е супер яката анимация, в смисъл супер новия сезон с готина история, препоръчвам го на всички. Но не знам, не знам дали това се води в MCU, но все пак е нещо яко спрямо оригиналната анимация като продължение, така че да. През 2022 Райан Рейнолдс прави клип, където споменава, че се чуди какво да прави с новия Дедпул, за какво се разправя. След това Хю Джакман минава в същата стая, в която Райан говори, докато той казва, че има една идея и го пита дали ще играе върху лака и Хю Джакман казва, разбира се, Райан. След това направиха още един клип и потвърдиха, че следващия филм на Дедпул, който от отдавна, още от 2021 се говорише в MCU, ще с завръщането на върхолака. Хю Джакман ще се завърне да го играе. 2023 пуснаха снимки от снимачната площадка. Също забелязахме, че той ще носи оригиналния жълт костюм. И ето ни на началото на 2024 с първия трейлър. Заглавието ще е Дедпул и върхолака. Хем третия филм за Дедпул и хем първият дебют на тия герои в MCU. Хайпът по този филм беше също почти толкова извънземен, колкото No Way Home. Като цял, самия филм по дух е като No Way Home и малко или много са чат-пат същите филми, имат самата идея. С много завръщащи се актьори, даже никой не е очаквал да ги види. Този филм обещаваше много неща. В смисъл, очакваше се, че ще е голямо заглавие. И също той беше обещал, или поне такива бяха слуховете, че ще спаси MCU от целият този разгром от последните няколко филми, сериали и неща, които просто избутаха вселената надолу. Дали реално успя? Хем да, хем не. На първо място, един филм не може да спаси MCU. Ако ще да е някакъв Мартин Скорсезе, DC Cinema шедьовър, не. В смисъл, ако всеки един филм и проект, ако не да е много силен, то да е приличен и да е добър, ако всичко продължава по този начин, тогава вече една вселена ще бъде в своят синхрон на успех.
И Дедпул и Върколака реално успя. Както и финансово, така и в мнението на критиката и феновете. Макар, че има някои хора с месечни чувства, но да не забравяме, че и филми като Endgame и No Way Home са били критикувани и са им ваяли някакви кусури като сюжети, дупки и неща и че са ги прехвалили, че не са нещо особено. Но това сега тук е отделна тема, която даже няма много смисъл да коментираме. Дедпул и Върколака. Това е филм, който главно отдава почет на Фокс вселената, която просто е гушнала букета от всякъде още от отдавна. И какъв по-добър начин да го направиш с двата най-добри герои на тази вселена, които са нещо като Iron Man и Капитан Америка за тази вселена, както те са за MCU. И тук идва и самия феномен. Хю Джакман и Райан Рейнолдс просто те са достатъчно иконични в тези роли на Логан и Уейд Уилсън, че просто не може да видиш никой друг да ги играе. Това е с Iron Man. И другото, което е смисъл, Хю и Райан имат цяла история оставена зад себе си в Fox вселената с толкова много филми, където хората просто, те са им любимци, разбирате ли? Толкова много филми в Fox с Върколака като главен герой. Същото е с RDG в MCU от първия филм, нали, Iron Man до Endgame. Той е оставил история зад себе си и е крепял MCU. И Дедпул е някакъв такъв второстепенен персонаж в тази вселена, който също докрепи Fox, когато беше на път да се разруши. И понеже повечето проекти, които излизат, са някакви новости, които не работят и на хората им липсва тая тръпка, която беше в старата, тук решиха да добавят тези два героя, които сега преди малко обобщих, че те са обичани герои още от години и са оставили приятен отпечатък с всички тези проекти зад тях, с които са останали запомнящи, както RDG е направил в MCU. Тук Дедпул просто усмива абсолютно всичко. Disney, Fox, MCU, ебава се с всички гафове на мултивселенската сага и всички глупости, които правят. Буквално иронизира MCU в момента какво е. Дори има един момент във филма, който казва, че мултивселенската сага е просто провал след провал. И просто се подиграва с всяко второ нещо. Главно той се подиграва с себе си, с други главни герои и тогава се подиграва с други неща. Нещо, което Ши-Хълк опита, но не успя, защото просто там не работа. Там е някакво аматьорско направено. Другото, което е, Дедпул и Върколака допринася много добре за MCU, защото това е първият R-rated филм в тази вселена. И какво по-добре, ако първият такъв проект е с Дедпул, защото той е просто лицето и кръстникът на R-rated комиксовите филми. И на капак да ми върнеш Хю като Върколака, оригиналния жълт костюм, перфекшън от всякъде. В смисъл, това е нещото, което хората не са очаквали, че ще видят. Смисъл, такъв тип филми като тоя, No Way Home и нещата, които има вътре, ако ги покаеш на хора, примерно през 2017-2018 Марвел фенове, те няма да повярват, че това се е случило. Това са някакви сбъднати мечти. И наистина те отговарят на мултивселенската сага. Такива неща като No Way Home, Дедпул и Върколака, защото това са истинските мултивселени на лудостта, в които трябваше и искахме да видим Доктор Стрендж 2. И просто е хипер ироничното, че този филм трябваше да е нещо много повече от Дедпул и Върколака. А всичко, което в Дедпул 3 присъстваше, е стократно повече от Доктор Стрендж 2. Екшънът е супер, кървав, брутален, хумора пък забавен, вулгарен. Всичко, което по принцип си е във филмите за Дедпул. И успехът на този филм отваря вратички за други такива R-rated проекти. И какво ли още не, което ще разнообрази Марвел. В това отношение наистина този филм е бая полезен. А за камеотата дори няма да говоря колко са идеални. В смисъл работят. Това даже е повече от камеота. Това са герои с някаква цел, с мотивация, които искат да бъдат значими, да помогнат на главните герои
за да могат да бъдат запомнени и да получат своя легендарен завършек. Дори Джони Сторм от Крис Еванс, който беше много яко камео, въпреки че го убиха, което беше до някъде завално, той пак допринесе за нещо. Не беше като Джон Кразински, като Мистер Фантастичен, защото тук той реално им помогна, каза им някаква важна информация, която е полезна за техните планове в тяхната цел и мотивация. В този филм имаше много изненади. Това просто е лятната комиксова хитачка за годината. Няма какво да коментираме. След това есента идва нов мини-сериал Агата All Along. Едни ще го харесат, други няма да го харесат, но каквото и да си говорим е прилично оценен от публиката. Тук разбираме, че момчето, което беше съюзено с Агата, технически се оказа, че е синът на Уанда Били. Видяхме завръщането на Ралф, фалшивият Пиетро, изпратен от Агата, който е бил манипулиран и с промит мозък от нея. Отново изигран от Иван Питърс. По принцип това нещо не ме вълнува, но пак важи за нещо за бъдещи проекти, свързани с магията, вещиците и може би евентуално, приблизително, дебютиране на Мефисто в MCU. Той даже бива споменат. И общо взето това е всичко от мултиселенската сага до този момент. Има още неща, които имат да излизат, но накъде бия с всичко това, с целият този анализ? Нека ви обясна. Да направим едно заключение какъв е проблема. Дадох малко сравнение с Infinity сагата, там защо работиха нещата и от всичко това, което видяхме, тук няма никаква история, няма никаква последователност. Почти няма никакви препратки за бъдещето на тази нова история, за тая нова сага. В смисъл, просто идват някакви рандъм проекти, като She-Hulk, Eternals и тем подобни, които не се харесват и най-вероятно няма да ги видим. Има и други яки такива нови неща, като Shang-Chi и Moon Knight. Те няма да получат продължения скоро. В смисъл, какво става с тях? Кога ще ги видим? В момента най-успешният персонаж на тази вселена ще получи четвъртият си филм, не знам си кога, именно Spider-Man. Доктор Стрендж 2 завърши с пост-кредит сцена, където той трябва да отиде да поправи някакъв гаф, който е направил. И това е ти за трети филм. А кога ще го видим? И кой по дяволите е главният герой на тая сага? Смисъл, ако през миналата сага беше Iron Man, кой е тук? Смисъл, никой не е блеснал с нещо. Почти. Смисъл, нека дам пример в Infinity сагата. Iron Man и Капитан Америка бяха двата главни героя. В смисъл, през почти всички проекти те присъстваха там. Ние там виждахме техните пътища, избори, личностни развития, които докараха до техното заключение в Endgame. Единия се жертва и показа на всички, че не е егоцентричен задник и се жертва за цялата вселена. Другия най-сетне получи щастливия си край. Но тук кой е главният герой? В смисъл, уместно е Спайдърмен да бъде, защото като цяло той блесна с нещо, с него стана нещо вау, той получи уникално личностно развитие, просто вече той е някакъв голям герой, сериозен и се личи, че се уходи му да е избрания, който ще спаси всички. Друг, който блесна е Локи, но той най-вероятно ще бъде добавен, за да му бъде източена силата, главния злодей в новите филми за Отмъстителите. Пазителите получиха някакво яко заключение, но това е колкото самата трилогия смисъл да получи своя завършек. Никой друг не блесва с нищо. Дори Доктор Стрендж, който трябва да е наистина важен герой, имайки предвид, че той има какво да борави с мултивселената. А той просто спаси някакво момиченце, спря Уанда и това е. Тор пък и той нищо интересно не е направил и просто някакви рандъм проекти, хубави нови неща, които няма да получат продължение, просто е миш-маш. Те в момента Марвел пускат нещо колкото да лепне.
което се хареса, което не се хареса, нямат никаква последователност. Сякаш нямат никакъв план. Канг вече няма да бъде главния злодей, тук обаче Марвел не са виновни. Джонатан Майърс си е получил последствията от негови действия, ако е виновен или невинен, аз мисля, че е невинен, но тук да, Марвел не са виновни. И смениха плановете с Avengers Doomsday и Робърт Дауни Джуниор ще е новият главен злодей, който ще е Доктор Дум. Бях много скептичен с това, защото исках Килиан Мърфи да е, но явно имат някакъв план. И това много добре пасва той да бъде предоставен в Фантастичната четворка, заедно с тях да отидат в MCU, защото филмът ще се развива в друга страна и той да е техният Доктор Дум. Филмът излиза тази година, заедно с Daredevil Born Again сериала, Капитан Америка 4 Brave New World и Thunderbolts. Капитан Америка 4 премина през много преснимания и най-вероятно може и да не се получи, но има един фен сервис, който според мен ще спаси този филм. И това даже е много, смисъл, дори фен сервис не е това нещо логично по комиксите. Оригиналният Хълк на Брус Банър вече нещо да измислят, вече да не е умния Хълк и да се бие с червения Хълк. Защото ще ме извинявате, ама само Уилсън няма никакъв шанс едно в едно с него. Да, той сигурно ще се опита, но няма да успее. И каквото ще да става в този филм, накрая в пост-крей сцената да се показва за оформянето на новите отмъстители и сам да ги поведе. Thunderbolts. Нов екип. Проследява историята на Елена Белова, Ред Гардиан, Таскмастър, Джон Уолкър, Бъки, Призрака и Таскмастър. И там Сентри ще е главният злодей. Валентина, която се показа в края на Black Widow, на Falcon and the Winter Soldier, тя ще е нещо като Аманда Лоуър. И като цяло Thunderbolts е марвелската версия на Отряд самоубийци. Не знам как ще работят, не съм много заинтригуван, но просто тия три филма има шанс да осмислят малко историята. Капитан Америка 4 да оформи отмъстителите накрая, Thunderbolts да направи нещо с мрачни, тъмните отмъстители, злата версия на отмъстителите или нещо такова. Дори малко на Капитан Америка 4, Фантастичната четворка да добави Доктор Дум. Защото след година, 3 месеца и няколко дена филмът ще излезе в кината. И това просто е целият проблем на мултивселенската сага. Няма история. Няма нещо, което да предава препратка с всеки следващ филм за история, която да се бута напред. Просто няма нищо такова. Всичко е просто нещо рандом. Ей така, долу-горе с формулата на покойната DCU вселена от Зак Снайдер. Но, както казах, има малко или много надежда и се надявам, защото сега вече тя почти свършва тази мултивселенска сага. Има слухове, че следващата ще е мутантската. Той дед по Ивъркулака също отваря вратичка и също и за X-Men в MCU и забързва процеса. Но, както казах, това просто беше според мен и според много други проблемът на тази сага и защо тя не работи. А вие какво мислите за сагата? Кои филми ви харесват, кои не? Направете ранкинг лист на всички неща, които сте гледали от нея долу в коментарите. Благодаря ви за отделеното време, че гледахте този клип до край. Това значи много за мен и ви желая всичко най-хубаво. До нови срещи!